Мащабно наводнение на остров Бали. Рекордни валежи в Токио и Пекин. Най-тежката суша в историята на Южна Корея. Но основният удар нанесе сибирският плюм, мощта на който усети Камчатка. За тези и други климатични събития от изминалата седмица гледайте по-нататък в прегледа. Индонезия. Остров Бали, един от най-популярните туристически курорти в Индонезия, претърпя най-тежкото си наводнение от десетилетия. Стихията засегна 6 от 8-те окръга на провинция Бали, както и столицата, град Денпасар. След обилни дъждове, реките преляха, наводнявайки улици, жилища, храмове и туристически зони. Достъпът до международното летище Ngurah Raya, ключов транспортен център за туристите, беше ограничен. Свлачища блокираха пътища и разрушиха мостове. Военните използваха лодки и камиони, за да спасят заседналите по пътя към летището. 2 сгради се срутиха в град Денпасар, а на места водата беше до кръста на възрастен. Затворени бяха хотели, банки, офис-центрове и дори болници. На един от пазарите първият етаж беше напълно наводнен, вторият беше покрит с дебел слой кал. Поради прекъсване на електрозахранването, регионалната болница използва генератори, за да поддържа операционните зали. В туристическия комплекс Керталанго водата достигна таваните и деца бяха спасени през таванските помещения. Популярните плажове и забележителностите бяха затрупани с буклук. Много туристи бяха евакуирани. Властите обявиха извънредно положение на острова. Наводнението е отнело живота на най-малко 17 души, а 5 са в неизвестност. Алжир и Тунис. На 10 септември източната част на Алжир и северозападната част на Тунис бяха във властта на мощна буря. Буквално за минути тихата вечер отстъпи място на хаоса. Небето притъмня, събраха се облаци и на земята се изсипа голяма градушка. В алжирската провинция тебеса ледените късове изпочупиха прозорци и повредиха покриви на къщи. Шофьорите бяха принудени да спрат заради счупени предни стъкла. 4 души са били ранени и откарани в болница. В Тунис градушка с размер на орех причини значителни щети на маслинови и овощни дървета. Пострадаха и превозни средства. Турция. Напоследък все по-често се регистрират случаи на рязко усилване на вятъра. Внезапни пориви, микробури, торнада и други аномални явления се превръщат в постоянна заплаха за хората. Така, вечерта на 11 септември, внезапна буря обхвана село Тезеран в турската провинция Агра. Само за няколко минути небето потъмня, вятърът се усили рязко и откъсна покривите на повечето къщи, а някои сгради бяха напълно разрушени. Жителите, останали без дом, бяха принудени да търсят временно убежище при роднини или съседи. Полша. На 14 септември на летище Краков Балице се случи инцидент. Пътнически самолет на авиокомпания Enter Air не успя да спре при кацане и излезе извън пистата. Според авиокомпанията причината е била силен дъжд. Голямо количество натрупана вода е попречило на нормалното спиране и е причинило неконтролирано плъзгане на самолета. Евакуацията е преминала бързо и за щастие никой от пътниците и екипажа не е пострадал сериозно. Блокирането на единствената писта напълно парализира летището и за освобождаването му беше необходимо да се достави специално оборудване от Чехия. Колумбия. На 14 септември торнадо, аномално за тази страна, премина през град Сан Анхел в департамента Магдалена. Вихърът удари арената за бикове, разхвърляйки дървени и метални конструкции. Хората в паника се втурнаха да търсят укритие. За щастие няма жертви. Заслужава да се отбележи, че торнада доскоро не са били наблюдавани в Колумбия. За първи път това явление е официално регистрирано през 2001 година. Япония. На 11 септември рекордни дъждове удариха Токио и съседната префектура Канагава, причинявайки мащабни наводнения и парализирайки живота на мегаполиса.
Интензивността на валежите счупи всички исторически рекорди. Най-голямо количество дъжд е регистрирано в Токио, в района на Мегуро, където за един час са паднали 134 мм, а в районите на Сетагая и Ота часовата интензивност на валежите е била най-висока от началото на наблюденията. В търговския квартал Мидоригаоке нивото на водата по пътищата достигна 20 см. Служител на един от магазините каза, че водата е наводнила помещенията за секунди, причинила е прекъсване на електрозахранването и щети, безпрецедентни за 50 години работа на магазина. Пострадали са жителите на приземните етажи. Мнозина не могли да отворят вратите си поради натиска на водата отвън, а 6 деца са били блокирани в един от наводнените апартаменти. За щастие са били спасени. Мълнии парализираха операциите на летище Ханеда, а наводненията по коловозите спряха железопътните влакове. В морското пристанище на Токио внезапен силен порив на вятъра събори контейнери. В резултат на това един работник е загинал, а друг е получил травми. Метеоролозите класифицираха този шквал като микропорив. Подобни явления зачестяват напоследък по целия свят. Китай. Вечерта на 13 септември Пекин беше във властта на мощна конвективна буря, която обхвана по-голямата част от града. Силен вятър, гръмотевици и мълнии бяха придружени от проливен дъжд и внезапна градушка. Най-високата интензивност на валежите е регистрирана в района на Тонджоу. Там за един час са паднали над 34 мм дъжд. На места от небето се изсипаха ледени късове с размерите на топка за пинг-понг и дори на кокоши яйце. Автомобилите бяха покрити с вдлъбнатини, а в някои райони падна толкова много градушка, че образува снежни преспи. Възрастните казаха, че поне 40 години тук не се е случвало нищо подобно. Стихията засегна и транспортната система. Вятърът и пороят събориха дърво върху една от основните линии на метрото, временно спирайки движението. Този септември в Пекин се оказа аномално горещ, което беше спусъкът за формирането на внезапна конвективна буря, изключително нетипична за това време на годината. Южна Корея. Институтът за световни ресурси класифицира Южна Корея като държава със средно или високо ниво на недостиг на вода. Парадоксът е, че проливните дъждове в страната само влошават ситуацията. Продължителните суши изсушават земята. Дъждовната вода по време на интензивни валежи не може да се абсорбира в почвата и вместо това се оттича по повърхността в реки и морета, без да попълва подпочвените води. В резултат на това рискът от наводнение нараства, а резките колебания на нивото във водохранилищата затрудняват управлението на водните ресурси. В Канин, град на източното крайбрежие на Южна Корея, е регистрирана най-тежката суша в историята на наблюденията. В началото на септември нивото на водата във водохранилището Обонг, което осигурява около 87% от нуждите на града, спадна до 11,5% от обема си, като на практика достигна дъното. Дори след обилните дъждове, преминали на 12 септември, които донесоха повече от 100 мм валежи, нивото на водата се повиши само до 16%, което съответства на около 10-дневен резерв. Властите бяха принудени да въведат строго нормиране на потреблението на вода. Вода се подава до домовете само за 2 часа на ден, по 1 час сутрин и вечер. В града е обявено извънредно положение. За първи път в историята на страната не поради пожари или наводнения, а поради суша. Фермерите губят реколтата си, бизнесът страда, ежедневието е парализирано. Гражданите признават, че никога не са се сблъсквали с подобно нещо. Невъзможно е да се измият, да перат или вземат душ. Животът на хората се превръща в борба за достъп до най-основния ресурс. Недостигът на вода в Канин наложи мобилизирането на пожарни коли и военни автоцистерни от цялата страна. Ситуацията стана толкова сериозна, че дори кораб на бреговата охрана е изпратен на местопроизшествието. 8 милиона бутилки питейна вода са доставени в града, за да подсигурят жителите. След валежите, режимът на водоснабдяване беше леко облегчен и увеличен до 6 часа, но това е само временна мярка. Основният проблем остава нерешен. Метеоролозите прогнозират продължаваща суша, а гражданите продължават да живеят със съзнанието, че във всеки момент могат да останат без вода. Русия. На 13 септември в Камчатка се наблюдава рязък скок в сеизмичната активност. За един ден учените регистрираха 62 земетресения с магнитуд от 3,5 и повече.
8 от тях бяха осезаеми за местните жители. Най-мощният трус с магнитуд 7,4, който се случи край източните брегове на полуострова, се превърна в един от най-силните афтершокове на юлското мегаземетресение с магнитуд 8,8. За кратко беше обявена заплаха от цунами, но не последва голяма вълна. За тези, които се страхуваха да се върнат по домовете си, в град Петропавловск-Камчатски отново заработи пункт за временно настаняване. През следващите дни продължиха мощни трусове с магнитуд до 5,9. На фона на земетресенията, вулканичната активност също се засили. Вулканите Камбални, Безименни, Шивелуч, Ключевски, Каримски и Крашенинников показаха признаци на активиране. И въпреки факта, че сейзмолозите смятаха, че именно афтершокът с магнитуд 7,4 е най-мощният и затихването на сейзмичната активност ще продължи, те сгрешиха и стихията нанесе нов, още по-силен удар. На 19 септември сутринта в Камчатка се разрази паника. В Тихия океан стана земетресение с магнитуд 7,8. Очевидци разказаха, че къщите са се разтресли, мазилка се сипела, чувало се пукане на плочи. Хората избягали на улицата направо с домашните си дрехи. В някои къщи на Петропавловск-Камчатски са се появили пукнатини. В залата на летище Елизово хората се скрили близо до колоните, страхувайки се от срутване. Заради труса са били отменени и забавени няколко полета. През следващото денонощие в региона бяха регистрирани 47 подземни труса с магнитуд 3,5 и повече, като над половината от тях се оказаха с магнитуд 5 и повече. Според директора на Единната геофизична служба на Руската академия на науките, ситуацията не се вписва в нито един от известните научни модели, описващи разпространението на вторични трусове. Случващото се в Камчатка обаче е закономерен процес, имащ много по-мащабен характер, който нагледно потвърждава научния модел, разработен от учените от международното движение АЛЛАТРА. Не става дума просто за натрупване на напрежение между две тектонични плочи, а за въздействие на колосалния сибирски магматичен плюм, нажежен поток от магма, чиято зона на въздействие е сравнима с тази на Австралия. Налягането на плюма се простира далеч отвъд границите на Сибир и е способно да предизвика мощни земетресения на хиляди километри от него. Този процес може да се сравни с действието на гигантско хидравлично бутало. Магмата притиска литосферата отдолу. Но сибирската платформа е древна, твърда и монолитна структура, тя не се огъва и не се счупва в средата, а предава напрежение към краищата на евразийската плоча. Там, в зоните на сблъсък с другите плочи, напрежението се концентрира и се проявява под формата на така наречените крайни ефекти. Тоест, въздействието на плюма не се проявява под формата на резки локални деформации на земната кора, а причинява бавно и равномерно издигане на целия сибирски блок. Именно този мащабен, но относително бавен процес създава колосалното напрежение по краищата на континенталния блок, където се проявяват най-изразените геодинамични процеси. Ето защо поредицата от мощни земетресения в Камчатка не е освобождаване, а само временно изпускане на пара през един от клапаните. Системата като цяло продължава да натрупва напрежение и това показва началото на нова, по-интензивна фаза на геодинамични промени на планетата. И сега човечеството избира да продължи да следва обичайния си път на самоуспокоение, отричане и игнориране на фактите или да тръгне по пътя на приемането на неудобната истина и предприемане на незабавни координирани действия. Изборът е на всеки от нас.